Това е нов вид на зъбен метален разширителен болт, който дори професионалистите по ремонти тайно използват. Независимо от материала на стената, просто го поставете в отвора и леко го почукайте. След като се затегне, той е здраво фиксиран и е труден за издърпване. За разлика от него, старомодните пластмасови разширителни болтове нямат сила на разширяване и могат лесно да се разхлабят с леко издърпване. Този метален разширителен болт е по-здрав и подходящ за различни стенни повърхности, независимо дали са тухли, плочки, пенопластови тухли или бетон. Освен това е устойчив на ръжда с подцинкована стомана, така че няма да ръждяса дори когато е монтиран във влажни среди като бани или балкони. Също така е за многократна употреба и предлага голяма гъвкавост при монтаж. В момента се предлага в два размера, 6 мм и 8 мм, размерът 6 мм е подходящ за окачване на по-леки предмети като завеси, картини или камери. Размерът 8 мм е подходящ за окачване на по-тежки предмети като телевизори, радиатори или климатици, отговаряйки на различни нужди. Не се колебайте, възползвайте се от възможността да купите сега.